Funky people, north and south. This is your leader, I'm called the Mouth. We're gonna play a game that's funny. Get the money. Money, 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 money. Може ли да ни кажете каква част от СМС-ите, от сумите, които отиват за СМС и за платеното паркиране синя зелена зона, отиват при мобилните оператори, защото този въпрос беше поставен тук? Има договор, който е сключен от Центъра за градска мобилност и той е публичен, изисквайте го там. Аз нямам представа. Вие не знаете ли? Не мога да знам всичко, каквото е в Центъра за това градска не е всичко, това е важно. Каква част? Да, каква част тези пари отиват за мобилните оператори? Това са търговски договори, конфиденциални, вижте ги в Центъра за градска мобилност. Аз не мога да ви го кажа. Ето. Ставят въпроса къде отиват парите от Много ясно е. Център за градска мобилност е този, който дава отчетите си пред Общинския съвет, пред вас, пред медиите и пред обществото. Това, което е като остатък след приспадане на разходите, задължително се включва в подкрепа на градския транспорт.